много мъдрите. Също съм благодарен на ръководителя на Гагарския състав, Драги Драгнев. Нека той да каже къде работят с тези хубави момчета. Здравейте от нас. Ние сме Гагарски оркестър при Средното училище Константин Преславски, Варна. Желаем ви всички малко весели празници, да ви здрави, весели, здрави от всички около вас. Лепо на Коледа е всички нас и искам да поделя една тайна зад сцената. Сега хора за първи път се включат на живо изпълнение, до сега сме правили репетиция с тях. Това беше благодаря на това, че професионалисти ще ме